Здравейте! Вие сте с Астрология отвъд за още едно предаване за астрология и за Human Design. Днес ще си поговорим за Меркурий, богът на комуникацията, вестоносеца на Слънчевата система, и за гърления център в Human Design, който също е свързан с комуникацията, и както и с нашите действия, с нашето изразяване пред света. Днес сме с Кирил Горанов, който е експерт в астрологията. Здравей, Кирил! Здравей, Йоан! Какво можем да кажем на зрителите по темата и откъде да започнем? Първото нещо, което искам да споменем е, че всъщност в астрологията вокализирането е много свързано с въздуха. Начините на комуникация в въздуха и с ушите, които са много свързани с енергията на близнаци и енергията на везните долей. Начинът, по който комуникираме, благодарение на трептения, които идват от гърлото. В смисъл, въздуха, който изкарваме под налягане, ние го минаваме под някаква форма трептение, оттам устата ни помага да изкарваме различни звуци. И всъщност въздушните знаци, те са свързвани с въздуха. Без въздух ти няма как да изкараш звук. Знаете, че звука в вакуума просто няма как да съществува, в смисъл, това не се чува. Както е казано и в Библията, в началото без словото. Това е, как да кажа, като идеята, която стартира процеса. И всъщност, доколкото знам, порталите, които са в гърлената чакра или гърления център в Human Design, съдържат доста голяма част от въздушния архетип на близнаци. Изцяло даже съдържат архетипа на близнаци. Много интересно в Human Design, освен че гледаме бодиграф и картата на човек, там са разгърнати всъщност стадиите на ембрионалното развитие. Разгърнати са начините, по които ембриона се развива в утробата. И всъщност първият център, който се формира, е гърлото. Това е много интересно. Тази препратка към Библията, за която казах по-рано, че в началото без словото, гърлото е свързано с словото, с това да можем мисълта да я вкараме в думи. Там са така наречените метаморфични процеси. Всъщност гърленият център в Human Design е свързан с тази метаморфоза, с тази трансформация. Гърлото в Human Design, то съдържа почти изцяло порталите в близнаци, почти изцяло съдържа целият архетип близнаци. Какво друго съдържа лъв, защото лъва също е свързан с изява, с това да си на сцена, с това да бъдеш видян, с това да бъдеш представителен. Гърлото е като цяло центъра на представителност, да представиш едно нещо, една концепция, да бъде видяна, да привлечеш внимание. Гърленият център е свързан с способността на човек да привлича внимание към себе си, към концепциите, които иска да представи. Също имаме рак. Имаме 2 портала в рак. Имаме 3 портала почти в лъв. Какво остана? Имаме и телец. Всъщност първите портали в гърления център са в телец и не случайно астрологически телец се управлява гърлото. Да, там е щитовидната жлеза. Това е много интересно, да, там е казвам го, защото в гърления център има най-много портали. От 9 центъра най-много портали са струпани в гърлото. Мисля, че бяха около 11. И въпреки това, че са струпани много портали, в Human Design гърлото е свързан ексклюзивно само с щитовидната и паращитовидната жлеза. Да. Има и друго нещо. Когато едно дете се ражда, ние стъжваме за първото проплакване. Това е вдишването. Също в началото на живота то стартира с появането във въздух и изкарването на вокална енергия от гърлото на детето. Това е когато детето се роди и проплаче. Всъщност, в началото е словото. Това е от християнска гледна точка. В будизма не случайно се смята, че Ом е първичния звук. Да. И тук е една много, много интересна тематика. Наскоро точно това нещо го коментирах с един познат, че всъщност, като погледнем в християнството, много често се споменава името на Господ, се казва Яхве.
Яхова. Да. Нали, Джехова, Яхова, Джа, при Растафарите и така нататък. Растафарианството, примерно, също е форма на християнство. И идеята е, че Яхве трябва да се произнесе по определен начин в Кабала, в иврит, в кабалистичните умения, които имат и много дълбока връзка с астрологията, е показано името на Господ как трябва да бъде произнасяно. Да. И всъщност, той е чрез вдишване и издишване. Той е Яхве. И всъщност, самото име е вдишването и издишването. Нали, при индусите, при будистите, това е аум, нали, първичия звук, който е началото на Вселената. Яхве как? Взрив. Яхве или Яхова. Да, той как се превеждаше, аз съм този, който съм. Да, аз съм този, който съм. Да, всъщност гърлото е способността на човек да вокализира аза си. Астрологически и не само астрологически, астрономически, Меркурий всъщност е планетата, която е най-близо до Слънцето. Слънцето, нали, символизира аза, егото. И Меркурий е този, който вокализира аза и егото. Това е много интересно. В Human Design имаме 36 канала. И повечето от каналите са към гърления център. Най-много канали са свързани с гърлото. Тоест всичко в нашата карта, всичко в нашия живот се стреми да бъде изразено и да бъде материализирано тук на Земята. Гърленият център в дизайна не е само свързано с способността на човек да говори и да вокализира себе си, той е свързан с манифестация, с материализация. Това е много хубава тема. Да. И всъщност от тук идва и термина манифество и като тип в Human Design и манифестиращи генератори. Защото те имат реално вързано гърло с моторен център. Човек има енергия, която изтича, отива към гърлото и излиза навън. Да всъщност то манифестирането започва с начина на говорене. Затова казваме, нали, човек е това, което говори. И човек става това, което човек е съставен от това, което се храни. И затова и гърлото е, ако го погледнем в контекста на телец като архетип, телеца какво прави? Той дава достъп на тялото до храна. Смисъл, гърлото, вътре и трахеята. Да, и хранопровода. Трахеята осигурява постоянен достъп до въздух, а пък хранопровода постоянен достъп до храна. Ето, телец е и земния знак. Да, физическото. Материализацията на нещата. Всъщност въздуха е едно от най-важните неща, без които ние не можем да живеем. Затова казваме до сетния си дъх, до последния дъх. В смисъл, живота стартира с дъх и свършва с дъх. Да. Това е много интересно в иврит. Телеца, мисля, че е свързан с знак Вав, или не знам, Вал ли се чете, Вал, което съм го срещал и означава нещо като гвоздей. Тоест, той е гвоздей, т.е. телец е архетип, който свързва небето с земята. И порталите не случайно в гърлото са първите в телец. И следващ. Целта на гърлото е материализацията на небето в земята. Тук и сега. И тук вече можем да поговорим за спецификата в различни карти, да кажем. Тоест, както ти споменавам, това, което е специфично за манифесторите в Human Design като типове, че те имат винаги дефинирана връзка към гърлото. И не само дефинирана връзка към гърлото, те имат така наречен моторен център към гърлото. Тоест, какво значи това преведено на Human Design език? Манифестор има способността не само да говори, но и да действа, да инициира. Да инициира това, което говори, да го преведе в действие и да го материализира. Манифесторите са само 10% от света. Всъщност материализацията на нещата е най-трудният процес. Много е по-лесно, нали, за нас хората да говорим какво ще направим, но е много трудно истински да го направим. Има нещо интересно за самия гърлен център. Всичките портали в Human Design, които са в гърлото, са в така наречения квадрант на формата. Обаче те не са свързани с нито един моторен център, т.е. материализацията е едно от най-трудните неща. Затова в момента имаме епоха, в която всеки е фокусиран да прави ритуали за манифестиране на желания, манифестиране на проекти, манифестиране на каквото и да е. Нали. Манифестирането отнема време. Нали. Ето, първите портали в гърлото са в телец. Телец е знак на търпение. Манифестирането изисква търпение, изисква и постоянство, и това вече е ролята на генераторите.
И заради това, примерно, манифестиращия генератор, като ти даже може да е по-инициативен от даден манифесто. И това го идва. Да. Нали, че всъщност там все пак имаме поддържането. Поддържането. И гръдната чакра, тя много често е свързана и с щитовидната жлеза. В последните години това, което се забелязва, е страхотен бум в проблеми с щитовидна жлеза. И най-вече при манифестори и при манифестиращи генератори, защото при тях този център е много силно засегнат и под много силен натиск. Да. И всъщност това е до голяма степен и от живота, който води в днешно време много активна е ян енергията. Ние живеем в градове, в които има много ян енергия. Тази ян енергия, тя в един момент може да те изцеди направо. Да нямаш почивка един вид, да прекалиш. Всъщност да, хората се опитват да гръдният център да го живеят като един сакрален център. Гръдният център не е сакрален център. И всъщност хората имат тенденцията да прекаляват с тази активност, с това да се опитват всичкото да го материализират на всяка цена, във всеки един момент и всичко трябва да стане тук и сега и веднага. Нали? И всъщност това създава много голям натиск върху щитовидната жлеза физически. Най-вече при манифестиращите генератори, но 70-80% от хората, които виждам с проблеми с щитовидната жлеза, са манифестиращи генератори, защото те се опитват да живеят повече като манифестори. А реално генераторското при тях преобладава. Тоест за тях е по-важно да откликват на живота, да не го гонят, да откликват и всъщност тогава са способни да бъдат силен двигател. Но когато те се опитват да бъдат постоянно манифестори, изключително много се натоварват щитовидната жлеза и гърления център. Да, това нещо абсолютно съм съгласен с теб и аз съм го наблюдавал при много мои и клиенти, даже и при ученици. Цяло коментирали в медицинската част и на астрологията. Реално гърленият център, той е изключително важен за манифестирането. Как става самото манифестиране? Чрез и озвучаване. Значи, когато ние казваме нещо, когато ние произнасяме дадена дума, тя има вибрационно число даже. В Кабала това казват, нали, че всяка вибрация има числова стойност. То тук идват и мантрите. Да, те мантрите и молитвите, това, което е много интересно. Християнски молитви, ислямски напери, будистки мантри. Абсолютно всичките правят много сходна кристална решетка в водата. На времето Масаро Емото, един много интересен японски учен, който прави такива, как да кажа, прави моментни снимки на замразена вода и снима кристалите, които се образуват под микроскоп. И това, което забелязва, той е, че примерно водата, тя има памет, тя има кристална решетка. И това нещо е доказуемо по този начин. И всъщност самите вибрации, които се отделят при такъв тип, може да го наречеме пеене или на английски чантене. Такъв тип напеви като има, те зареждат водата по определен начин. Заради това имаме и термина светена вода. Holy water. Осветена вода. И това нещо къде се случва освещаването? То първо става в съдове, които са сребърни съдове. Химически среброто действа като бактерицидно. Бактерициден, как да кажа, има бактерицидно свойство. А пък погледнато, самите вибрации зареждат водата с много позитивна енергия и човек, поемайки тази вода е гориво за създаване на нови клетки. Това е много важно, което каза преди малко за произнасянето. Говорил съм се с няколко хора, които са манифестори. Особено за тях е много важно какво произнасят на глас, защото те имат много силна способност да материализират това, което казват. Особено когато са под силна емоция. Те много бързо могат да материализират това, което казват в гнева си дори или това, което изричат за някой друг. Нали? Много трябва да бъдат внимателни с думите си. Манифестор има много силна способност да материализира буквално с думи. Абсолютно. Както и манифестиращия генератор, но най-силно е при манифестора. Нали? Така че наистина човек трябва в ежедневието си да внимава какво говори за себе си най-вече. Какво говори за другите. Дори да бъде на шега по някакъв път.
Думите имат много голямо въздействие върху реалността. Интересното е, виж, в арабския свят има една такава поговорка, нали, в исляма, в духовното учение на суфизма. Има една такава поговорка. Внимай какво говориш за другите, защото ще имаш лош дъх. Нали, то е символично казано, нали, че това, което изричаш, то има значение даже и за структурите, които са в физически план. Не случайно хора, които, нали, имат проблеми с устна кухина и те са свързани точно, защото има форма на злословене. Това нещо е много интересно. Наблюдаваме, има такъв тип изследвания в психологията даже. Да. Ами, абсолютно е така. В гриления център също се формират тези такъв тип от зеквания, като проблеми, зеквания. Това е много интересно. Много интересна е трудностите също в изразяване. Да кажем, има хора, които, да кажем, в Human Design имат дефинирано гърло. Тоест, според Human Design това са хора, които би трябвало всъщност да имат дар слово, да имат способността да говорят, но те изглеждат като хора, които изобщо не говорят. Много често гърлото е свързано с забрана за говорене. И много често това са хора, които в семействата си могат да имат силни тайни. В тяхното семейство да има много скрити неща, които е било забранявано да бъдат споделяни. И те го носят това в себе си, забраната да говориш и да изказваш неща. Тоест много е важно за хората, особено манифестори, манифестиращи генератори, дали наистина се позволяват да изказват всичко, което чувстват и дали задържат много неща. Нали, тоест, тук е темата за тайните. Да, и тайните какво водят? До проблеми с щитовидната жлеза. Като всеки един вариант на дисбаланс, ако така го разглеждаме. Да. Иначе за зекванията, за такъв тип проблеми, много често това са и били травмиращи ситуации или шокиращи ситуации в детството, които могат да го отключват, нали, освен темата за тайните и така нататък. Така че може да има много причини за това нещо. В Human Design, нали, по принцип, хората си мислят, че проблемите се намират в отворените центрове. Да, могат да се намират там проблемите, но много често проблемите се намират в дефинирани центрове, защото там енергията винаги е постоянна. И ако всъщност тя не е изразходена по правилен начин, ако не е изразена по здравословен начин, нали, всъщност тази енергия започва да дегенерира в тялото и да създава доста повече проблеми. Затова най-често хората с дефиниран гърлен център в Human Design могат да имат доста проблеми или с говоренето, дори с дишането, дам се и дихателните проблеми, хълцанията, така нататък. Да. Значи, ако го погледнем от астрологична гледна точка, гърлото е свързано по принцип с два архетипа. Нали? То е свързано с телец и с близнаци. Да. Сега, вътре, нали, ако го гледаме и структурно, има и други архетипи, но общо взето предимно близнаци и телец, които са свързани точно с комуникацията. И затова се казва, нали, че телеца като архетип, той има много приятен глас. Да. Нали, той е свързано с това не просто да вокализираш, а да вокализираш красиво. Това е много, много интересно. Но като близнака, той е свързан като архетип с самия пренос на информацията. Нещо, което може да се научим да правим. Даже имитациите. Когато човек е много добър в това да имитира, да един вид да повтаря. Да. Това също е архетипа близнаци. Та повторяемост, тази репетативност има при Меркурий. Меркурий е свързан с близнаци и Дева. Когато говорим за репетативност на Меркурий, репетативността в това редовно да виждаш хора във всекидневието си, които живеят близо около теб. Ако ще, това са съседите, близнаци се свързвали с хората. Ораторството също е по близнаци. Репетативност, да. Ораторството също е свързано, да. Хитлер, примерно, той е със слънце в трети дом. Той може да е телец, но е със слънце в трети. Абсолютно. И Блага дума отваря железни врати, както са казали. Да, луната му е в трети, не е слънцето му е в трети. Както и да. Окей, добре. Да. Та идеята е, нали, че когато говорим за гърления център, винаги трябва да го свързваме с тези два архетипа. Гърлото е свързано с изразяване. То не е свързано с приемане. Ушите са те, които поемат. И между другото в астрологията, лявото око е свързано с Нептун, дясното е свързано с Уран.
Лявото е по-свързано с това да долавя звуци, хармонични звуци, изкуство. Дясното ухо е по-пригодено да приема логична информация. Същото и в дизайна. Лявото ухо се намира в емоционалния център в знак Риби. И то е емоционалното ухо, както каза. То е творческото ухо, то е емоционалното ухо. Ако един човек, когато говори по телефона и се сложи телефона на лявото ухо, той чува нещата емоционално, той ги чува във вълна. Тоест, на теб може да ти кажат много лоши новини, но ако ти емоционално си във висока вълна, ти в момента няма веднага да чуеш цялата информация. И като затвориш телефона, ти можеш да го съзнаеш какво са ти казали след 2 часа. Нали, тоест, емоционалното ухо чува нещата във времето, не веднага. Същото е с обратно. Ако може да ти кажат много хубави новини, но ти ако си в ниската вълна, ти няма да ги чуеш тези хубави новини, ще чуеш само едното единствено негативно нещо, което са ти казали. Така работи емоционалното ухо. То чува на база на това в каква емоция се намира. Това е Нептун. Това е подобно на хора, които имат Меркурий в воден знак, Меркурий в Рак, в Риби, в Скорпион. Те чуват нещата на база на това в каква емоция се намират. Докато дясното ухо, когато човек се слага ухото на дясното ухо, това е далачното ухо в Human Design. Това е далачният център, е свързан много силно с архетип Везни. Ето въздушният знак и ти каза, че дясното ухо е свързано с Уран. 57-ми портал, който символизира дясното ухо, се намира в декада Водолей, който е свързан с Уран. Та дясното ухо чува нещата в самия момент. Той чува информацията много по-хладно, много по-обективно и много по-чисто. И интуитивно. Това е така нареченото оцеляващо ухо. Когато човек е в опасна ситуация, и когато трябва да наостри уши, той се настройва с дясното ухо. Това е способността на човек да бъде бдителен в обстановката около себе си, за да може да предприеме правилното действие. Това е дясното ухо. Лявото, както каза, е много по-емоционално, творческо и то е ориентирано към изкуството и лявото ухо е между другото най-възприемчивото пък. Да, той Нептун реално няма граници. Няма граници, да. И всъщност там всичко се чува. Там може да чуваш и те несъзнателните, подсъзнателните съобщения, които се пускат, защото има всякакви форми на манипулация и хората, които не са по-поддателите, точно по този начин приемат информацията през лявото ухо, много без да има осъдителност, без да има проницателност, без да има един вид внимание към детайла. Може много директно да се чува нещата. Да. Затова е много важно, ето сега за хората, които в Human Design, да кажем, с емоционален вътрешен авторитет, е важно за тях да слушат да говорят по телефона с лявото ухо. Защото при тях лявото ухо ще бъде водещо и ще бъде важно за взимане на решения. А хората, които са с далачен авторитет, хора, които са с по-спонтанен тип авторитет, за тях ще ползва особено да говорят на дясното ухо. Да, това между другото, аз съм с далачен авторитет и мога да кажа, че телефона ми стои в десния джоб и обикновено говоря на дясното. Да. Даже на ляво ухо понякога имам чувството, че не ги чувам. При мен натурално даже си го слагам на лявото ухо, ще пред да знае за тази информация. Те са натурални. Те са много натурални тези неща. Да. Как да кажа, естествени функции на тялото. Human Design просто ви обяснява откъде е. Да, механиката на нещата. Реално погледнато за гърлото, може още много неща да се кажат. Ако ви е интересна темата за гърлото, с удоволствие ще направим още някое друго видео за гърмения център. Може да е за манифесторите, може да е за манифестиращите генератори. Така че това е от нас. Беше ни много приятно. Споделяйте. Харесвайте клипа, ако ви харесват. И до следващия път. Ние бяхме Астрология отвъд. Така че до следващия път. Чао.